нещо вече. И стигаме до криптоседмичник с Милица Димитрова. За да стигнете до това нещо, пишете в Google криптоседмичник и веднага ви излиза. Правилното URL е това нещо. weeklycrypto.substack.com. Най-големият спад в биткоин за последната година. Не за последната година. В историята на биткоин. На месечни кендали поне. Каква седмица? Фът, спад, регулации и неточни заглавия. Нали знаете, Китай? Бамаме биткоин, ама то ни го бамахме 2017, ама сега го бамаме още повече, човек. Въпреки че някои продадоха, криптовярващи използваха момента, за да купят на разпродажба. Най-сериозният си спад от година насам. Това е най-големия дип, но освен това на месечен кендъл е като цяло най-големия спад. Доминанса на биткоина се вдигна, оживя, беше тръгнал надолу. Навярно всеки от нас е започнал да се чуди за причините, предизвикали катастрофата, затова скачаме на тях. Китай. Reuters публикува новина, казваща, че държавата забранява криптовалутите. Реалната новина всъщност е далеч не толкова драматична. Китайската банкова асоциация, както и асоциацията на компаниите за разплащане, просто са преработили правилата, публикувани през 2017 година. Вице-премиерът на Държавния съвет, State Council, Лю Хи, каза, we should be more alert and look for potential risk. Просто така трябва да внимаваме. Това е. Ликвидации на левърнти позиции. Окей, okay, така ли се прежда на български. Colonial Pipeline, 90 милиона, така какво става? Факта, че 90 милиона в биткоин са били използвани за откуп при атаката на Colonial Pipeline, разбуди отново становищата, че освен високо рисков, биткоин се използва и за престъпни разплащания. Това между другото там сме го пропуснали като новина. Репортът за Тетър. Айде пак почнахме. Тетър! След споразумението с главния прокурор на Нью-Йорк, едно от условията при Тетър бе да представят доклади за резервите си всяко 3 месече. Според доклада за QAnon, голяма част от резервите са в кеш, чудесно. Както и commercial papers и various loans. Не чак толкова. Което между другото не е съвсем вярно. Защото се оказа, че в кеш са само 3-4% от парите. Нещо такова бяха. В ADA Commercial Papers бяха голям процент от парите. Мъск. След като проходната седмица отново говорихме за екологичните критики на Илон Мъск към биткоина, то още миналата неделя той влезе в спор с някои от криптофеновете, последвали втори Мъск спад. След като той твитна биткоин с actually highly decentralized. Сещате ли се? Буквално атакува биткоина. Каза, че малко на брой майнинг компании го държат в Ксинджанг, който бил наводнен, когато миньорите паднали, това едва ли не убил биткоин мрежата, 35% от хаш пауъра бил паднал, това децентрализирано ли звучи. И след това, крипто експерти, чували сте за PayPal, знаете ли, че аз съм го направил, тъй, че може би чаткам парите доста повече от вас. Но забравя, че Тесла все пак не е продаването един биткоинци, които имат. Извод. Сред всички тези изборени парични най-силно влияние имат причини и най-силно влияние имат евентуалните промени от страна на Китай. Тя не само национализира институции като Ant Group, а иска да намали възможността други валути, т.е. крипто, да застанат пред дигиталния юан. Голяма част от миньорите са в Китай, което означава, че евентуалните рестрикции към тях биха намалили хашрейта. Краткосрочно това ще намали сигурността в мрежата, но пък ще даде възможност на нови миньори да дойдат, понеже минуването ще стане по-лесно. Верификациите на транзакциите време ще искат по-малка сила, а с това процесът ще стане по-достъпен. Такива действия също разпределят доминантната позиция на Китай и рейта ще стане по-глобално разпределен, което пък ще направи биткоин по не децентрализиран, по-децентрализиран ще го направи. Разбира се, САЩ има потенциал за развитие, Тексас се очертава като главен регион за дейността към момента. Сега точно ще минем през Тексас. И така, значи ако искате да прочетете целият репорт и всички други статии на Милица, които са ужасно интересни и за изцяло на български език, тази е публикувана на 23 май, пишете криптоседмичник, крипто на латиница, седмичник на кирилица в Google и ще ви излезе.